За трета поредна година се провежда фестивалът на здравословния живот Здравей здраве във военен клуб град Смолян, където изцяло безвъзмездно лектори, терапевти и инструктори споделят различни интересни лекции за здравословен и балансиран живот. Събитието включва и арт-работилници, базар на ръчно изработени сувенири, различни природни продукти, както и практически занимания за балансиране на тялото и ума. В цяла България си има определени градове, които харесват идеята и решават да я сътворят в техния град. Фестивалът е доброволен, безплатен, споделен заедно, като всичко е на доброволни начала и така спонсори, доброжелатели подпомагат, нали, да се организира всичко. Неговите цели са да се разпространи знанието, да се разпространи позитивното мислене, да се съберат всички хора заедно на едно място, които имат едни идеи и по този начин да си повдигат както духа, така и да здравето си, защото има различни практики и лекции, винаги може да се докоснат все повече и повече за тези, които търсят. Мотива ми е, тъй като аз не съм от Смолян, наистина повече хора да се събират заедно, защото забелязах, че много търсещи, знаещи, но са по-отделно, а заедно сме по-силни.